България се намира в най-жалкото си състояние за последните 1300 години. И това не е преувеличение. Били сме под робство, нямало ни е, но такова отвратително нещо, което в момента представлява нашата страна, във всяко едно отношение, аз лично не познавам в историята. Това са думи на професор Иво Христов. Ще ви представя това негово изказване, както и още едно. Ще направя и кратък коментар върху тях. Преди да започна, искам да ви призова да се абонирате за канала, така ще подпомогнете той да расте напред и нагоре. Разбира се, ще ви оставя и линкове в описанието и коментарите, за да обърнете внимание и на източника и да прочетете нещата в оригинал, ако желаете. По принцип, Иво Христов се слави така с по-черните си възгледи, да кажем, за някои изключително песимистични, за други реалистични. Всеки може да ги разчита както пожелае, както намери за добре, но в момента факта, че сме контролирани изцяло и това нещо не е формализирано, това нещо изключително много провокира българите. Хората, които се интересуват от политика, които разбират за какво иде реч, това нещо наистина е изключително жалко. Да не говорим, че България на практика е прехвърлена 89-та година от едната сфера на влияние в другата. Просто ясно, политиците просто сменят цветовете, униформите и всичко продължава, просто се измества фокуса в другия лагер. Това е изключително, пак мога да кажа, жалко да повтарям думи и така нататък, но като погледнете факторите, които са факторите, които оприличават България, това, което е в момента, вие разбирате, че ние наистина се намираме в едно колониално владение. Защо? Вземете икономиката. Не мисля, че икономически България може да издържи на нещо без да бъде контролирана отвън. Вижте какъв е статута на лева, вижте къде България, дали изнася нещо някъде, дали всичко се внася отвън. Вземете военната част, с какво е военизирането на България, с какво разполагаме, да се пазим, можем ли да се пазим сами, не можем, от кой? Ако можем да се пазим, може би от Македония. Тоест не можем да се изхраним икономически сами, не можем да се справим, военно сами не можем да се справим, отделно населението върви надолу. Някои хора сега ще кажат, че така е в цяла Европа, застарява, няма раждаемост. Сами разбирате, че тук е важно какво се случва за нас като българи и това какво се случва в Швеция и Норвегия. Сами разбирате, че там самият начин на живот е друг. Като стандарт на живот въобще не може да става на въпрос. И това, че при Швеция, при Норвегия, при други западни държави, населението така застаряващо и няма раждаемост, честно казано, те да се оправят тук, България, се стопява по-бързо от тях. Емиграцията от България в други страни, сами виждате колко е жестока и висока. Та, тук мога да добавя именно това за миграцията. Това е също много характерно за страните с колониален статут. Съответно, хората от колонията да се придвижват там, където условията на живот са по-добри. Това е между другото по отношение на Римската империя. Се е случвало, всеки е гледал от периферията на Римската империя да влезе по-навътре в нея. Разбира се, Рим е бил, нали, най-сладкото, до което може да се добере тогава човек от периферията, но сега е същото, потокът от хора също е на някъде другаде, където живота е по-добър. Тоест нищо не се е променило, просто техническите средства са различни. Иначе тя човешката природа си остава. Така че всички тези елементи, като ги вземете под внимание, като ги сложите в едно, сами разбирате, че тук не можем кой знае колко да се сърдим на професор Иво Христов за тези негови думи. Ето и какво ще казва той. За разлика от другите източноевропейски държави, при които има дискусии за правилното или неправилното им икономическо и социално развитие, в България въпросът е само един и то е дали ще ни има. В момента няма голям геополитически фактор, от който зависим, който да е пряко заинтересован от това тук да има развита и независима държава. Това той го казва по отношение на СССР, тъй като тогава СССР има тази изгода. България да е силно развита военно или най-малкото да може да се отбрани сама, да се отбранява сама. Сега това нещо не може да се случи. Съединените щати не разглеждат България като отделен сегмент от Балканите. Те разглеждат България като част от Балканите и целите Балкани като едно. Това е много ключово и това нещо, мисля, че европейците трябва да го разберат. Самата Западна Европа се разглежда като едно, централната част на Европа като второ, Балканите като трето. Но самото разбиране е това, че тук има някакви отделни държави с отделни идеали,
сами разбирате, че това не интересува американската геополитическа стратегия. Това, което мога да дам за пример като друга страна на монета, именно, че има държави, които в крайна сметка са интересни на американците и те влизат така като част от тяхната геостратегия. Тъй като споменах Централна Европа, именно по отношение на Централна Европа, това има една държава, която е много, така да кажем, апетитна хапка за Съединените щати. Апетитна хапка по отношение на това да упражняват контрол чрез нея на процесите в Европа, именно това е Полша. А Полша сами виждат така как подръпна икономически, дори военно. Полша, между другото, в момента се явява, мисля, че да не ви излъжам, от третата армия по численост в НАТО. Но сами разбирате, че това подтикване на Полша е ясно е също кое е насочено и за какво, но ето това е един пример как една страна, когато една велика сила, така кажа, когато има интерес една по-малка да се развие в дадени отношения, това се случва. Полеците, разбира се, не са виновни, това си за техен интерес. Те са решили по този начин да играят геополитическата игра. Другият въпрос е колко биха се хвърлили в крайна сметка срещу Русия, защото трябва да има и известна доза лудост във всичко това. Към момента поляците на думи го докарват, няма спор. Но оставим тази тема сега на страна. Мисълта ми е, че когато една страна има интерес, друга да се развива, това се случва. Сега тук това, което ние трябва да направим, разбира се, е да убедим поне регионалните фактори, че тук трябва нещо да се случи. Дали да се засили икономиката по един или друг начин, защото пак казвам, ако има довод, това нещо ще се получи. Или, разбира се, да се засили военната част на страната. Военното отношение да бъде така по-различно, защото от една страна ние се защитаваме с стари съветски оръжия, от друга опитваме да обновим това, което е останало от преди 89-та. Тук се получава един голям мишмаш. Получава се един голям мишмаш и ако не намерим правилната пътека тези неща някакси да се случат, т.е. баланс, колкото и да е трудно, но в крайна сметка ние се намираме на такава позиция, че в интерес на истината само баланса може да вкара България в някакви прави линии, още повече, че ние да вземем крайно страна в определен конфликт, вие сами разбирате, това излага страната на риск от война и с риск от война сами разбирате България докъде ще стигне. Искам да благодаря на всички, които ме изслушаха. Ако искате да подпомогнете канала допълнително, може да го направите чрез членство в YouTube канала или чрез членство в Patreon. Благодаря на всички още веднъж и до следващия път.